Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от TOZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Шатля, казвай. Какво да кажа? Брат, ти се едно си се импутира ушите. Тука са! Брат, накрая ти каза нещо, стой да си изгледам клипа. Аз последния май не го гледах. Ти никой не си гледал, не мисли такова. Не, брат, стара на вас. Стой, тихо. Я виж кой не съм гледал. Това не съм го гледал, защото е трябва. Дай, влиза в скрива. Каква е тази чалка? Чоклинг! Манце, бе! Каква е тази чалка? Изтезе, бе! Ти я чуваш? Аз го пуснах на стрим. И така, първи рисува най-добрия художник. Така, да, така е. Хора, ако се чудите кой е човекът над монстъра, това е един от вас, фен. А сега монстъра прави... Как не е краставица? Опа! Брат, what? Това е извън земно. С летяща чиния. Защото е толкова трудно да го познаеш тогава. Какво? Ох. Краставица. Брат. Не! А, какво? Аз знаех си, че е това. Да какъв... Монстър е! На какъв език говориш? Лайно има дума лайно в скрибъл. Да! Това герой от Roblox ли трябва да бъде? Да! От друга игра, не. Майнкрафт! Удри! Бра, пиша бавно! Този ми прилича от една анимация, Adventure World ли, каква беше там? Adventure World. Adventure Time беше, май. А, да. И сега е време най-великият художник да рисува. Моля те, колко са великите художници? В смисъл, ти вече втори най-велик казваш. Добре. Това няма да бъде много лесно за рисуване, ама ще се постарая. Това е бати огромната ръка. Като ти плясне един, ще видиш ти. Няма да сме, то са го нажили липчили, бате, уси. Плясне един шамар, бате, това и цяма. Пресли номер. Хареса ми колко яки обувки му направих. Това нажилен пресли ли е? Да. Служи му дълга косичка. Сега ще му сложа стой. Как беше, бе? Щупи ли ви кръста? Сетих се! Кали беше? Yes. Какво? Чакай, бе! Ей, колко съм добър обаче! Не си! Оле, майко! О, не! О, не! Монстъре! Това ми прилича на циклоп. Гледай се главата, брат. Едното око. И това, че не се е. Това да не е Шаринган, бе, брат. Верно. Чакай, ще опитам. Чакай, да, интересно. Горе-долу. Е, така. Прилича на 69. Тъмън му е. Добре, какво е това нещо? От тук се задава едно друго нещо. Добре, брат. Той е мълченце и пристига. Какво? Цехнатина. Леле, брат! Знаеш ли кога щяхме да се сетим никога? Ще ти цепна аз един на тебе. Верно. Thank you.
Yes! Не, не ми казвай, че е за. За! What? Е, обред си български, бе! Но такова... Продължава... Не мога да пишеш жертва на спамио, вече не ми дава дори да познам думи. Да. А. Оу! О, боже, това пистолет, бе! Опа, чакай, това трябваше да е наобратно. Кеви, бе, как той 1000 пъти наблегна на него. А, спусък. Америка! Това, хора, е ютубър, който е българин и е с руса коса. Логан Пол. Рос, не, кой е с руса коса българин, бе? Сещам се. Вената ли? Кво? О, вау! Добре, ясно. Добре, добре, добре. Ще го направи с Лиови. Не знам. Чакай, защо почна това? Мале, монстра, не дай моля ти се с половите органи. Ох, почва се. Това е остана змия. А, не на змия! Това е някакво гигантско създание. Това не е ли това, което става пеперудата? В смисъл пеперудата като... Това ти ларва, бе, брат. Да, ларва. Не, не е това, значи. Е, какво е това? Прилича ми на лъв. А! Моля! Много е, той изглежда по абсолютно същия начин, по който се му е висил. Това ако беше зелено, ще я да познава какво е, ама това... Аз сетих! Айде! Какво? Сетих се, по формата се сетих. Малко ми е трудно да го очертая сега. Същото е, само че с това по средата, брат, прилича на Япония. Аз от това червеното още не знам как... Това му е гърлото! Аааа! Е, замина! Езе, айде! Езе! Какво? Брат, аре Васил... Не може Васил да ги познава, той дори не го е направил. Няма и нищо общо. Какво? Аки е. Я сега да кажа. Яки, бе. Добре, какво е това? Какво? Оля? Усети се. Къстън думи ли има? Ако... Не, няма. А, защо бе, бе, къстън думи ли има? Няма къстън, явно са добавили нови. Не, пайзна. Не е муха. По друг начин също се нарича. Седи. А, какво? Айде, чао. А. Реч. Това е монстъра... Не, айде, това ще съм аз. Това ще съм аз. И тук съм си излегнал на плажа. Това е плажа, имам само бански. Харесва ми как наблегна на рамената, бате. О, да. Тук я ги направи по... Тук имам ни розови нипълс. Това е плажа. И аз съм си легнал. Брат, мяза на жената, как ти си легнал. Я ги оформи малко да не си да мязаш на жена. Не, ще съм мъж. Ще си сложа банс пред сградата. Сутиенче. Така. И кърпата ми е розова. Обаче, тук има едно много жестоко слънце. И то ме наказва и... Аз имам алергия от слънцето и получавам някакви неща тук. Които ми излизат от кожата. Плюски, какво е плюска? Окей. Okay. Добре, че майка ми има алерга от слънцето. Другото, което е с устата, представете си, че това е уста и може да правите с дъвки или нещо подобно, подобни неща. Като балонче, само че не е балонче. Другата дума. Или ванна с... Мехур. Написал съм мехур някъде. Къде? Нагоре. Трябва сигурно. Не си.
Дами и господа, Васил го докарват до това място. После го изкарват оттам. Но нямат с какво да го изкарат. И го изкарват с това нещо. Кво? Линейка. Два пъти го отказах. Тетрис? Айде! Ох, добре. О, това е Стикмен! Значи Васето. Това е Васето, което влиза в един магазин. Това между другото днеска го прави. От този магазин той си взе нещо. Шушалки. Националната лотария. Да, точно. Влез и го напиши. Закъсня. Закъсня. Мина думата. Излизай. Чакай, чакай. Добре, това е лесно. Това е лесно. Той седи на един стол. Зад него има един друг човек. Има едно. Така. Ръка. Още една ръка. О, направих го супер. Направо се влюбих в това нещо. Как беше това? Как не е фризьор? Брат, маха му брадата! Какъв фризьор? Абе, 100% е браснач, брат. А как беше това? Фак. Брат, написал си браснач, обаче не можеш да напишеш другото ли? Сериозно? Брат, човека, който беше поканен и избран един от вас, спечели второто място. Ако бях го познал... Срам за вас! След 10 пъти ти си някаква супер тежката вързия, защото познаваш думи без да са нарисувани. И чакай това... сега, това е талант. Ами добре, може би имах и малко късмет, но това няма значение. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!